Днес е събота преди Великден и с Емичка какво да правим, освен да боядисваме яйца, разбира се. Ето и боята, която купих от Теско. Хубавото беше, че в нея имаше ето тези лепенки, с които после Емичка страшно се забавлява. Започнах с разпределянето на боята в различни бурканчета, сложих гореща вода, както и по една лъжица оцет за повече лъскавко. Вижте Емичка колко се радва, много и беше забавно. След това започнахме да слагаме яйчицата в цветовете, като някои от тях ги направихме и шарени с кухненска хартия, а след това пробвахме и с памук. Вижте колко отблизо следи процесът. Ето го и първото червено яйчице. Да е червена, да е здрава. И тя иска да ви се похвали как изглежда първото ни червено яйчице. След като всички бяха боядисани, започнахме и с добавянето на лепенките. Много и беше интересно, така че за малки дечица ви препоръчвам и на вас. Беше супер концентрирана, вижте, когато лепеше лепенката, беше супер смешно. След това отида на площадката с баща си и на мен ми оставиха простора да направя един домашен козунак. Разбира се, и тази година правих, но този път използвах робота, беше доста по-лесно. Беше ми много добре втасала прясната мая, след това към нея добавих 3 яйца, добавих есенция ванилия, ром, заквасена сметана, както и захар, кората от този портокал и след като вече всичко това беше добавено, започнах и с добавянето на брашното. Използвах именно това брашно, е едно от най-добрите на пазара. След като тестото ми беше готово, след това го умесих и около 5 минути на ръка. Беше се получило така доста обемно. След това разделих самото тесто на 2 еднакви части. Едната част си сложих да си втасва в една купа, а на другата част добавих 2-3 лъжици какао, така че тя да стане по-тъмна от другата. Оставях ги да втасват отделно, втасаха ми много добре, втасваха доста, може би 40-50 минути, но втасаха много добре. Ето вижте, това кафявото тръгна да ме търси даже. Разточих го с малко брашно и го наложих едно върху друго, така че да са два отделни цвята. След това добавих захаросани плодове, както и 2 разтопени шоколада на водна баня и след това така хубаво ги размазах. Навих тестото на руло, поставих го в най-голямата тава, с която разполагах, разрязах го с ножицата на равномерни части, но забравих да снимам как изглежда вече готов изпечен. Добре, че направих поне една снимка да ви покажа. След това ви заснех и майка ми как прави беран, или иначе казано кекса във формата на агънце. Това е традиция по великденските празници.